снимаш ли? Аз ще го снимам, дупка няма, то гипсокартон е затворен преди година и половина. Да не го разваляме. Любо, ще направим едно чичурче тук. И да събираме И ще събираме медята. Ма мете бе, как да не е мете? Аз най-напред, като Не, тук чист мете. капиши, викам сигурно от тия трансформ някой гръмна и се стопи вътре. Чист мете това бе, човек. Отиде на Любо, викам, ще го опитвам. Той вика, де, викам, не го опитвам. То сладко, викам, то Няма бе, какво говориш бе? Виж, че това си пчели истински, няма какво да го умуваш. Аз като бръкнаха и тук вътре, като падна пчелата и вече няма кой да ме разубеждава, че не е мед това. Тук трябва да има и майка умряла вътре някъде. Еми сигурно. Ама виж, това е много мед. Значи смятай вътре е пълно. Ама аз се чудя, значи това ако го разпориш, тук вътре трябва да има някъде пити. Ма със сигурност ще има. Някъде трябва да има пити. Те не могат така да го направят, той се прави в пити. Тъй. И тия пити сега вече са разтекли, защото... Ами явно от топлината. Меда много. Да, и са разтекли от топлината. Стевка, какво чудо вижда? Не. Вярно, вярно. Да не съжаляваш, ето това потече. Да, свети нещо вътре, човек. Ма аз светнах, само че не мога да видиш. В колата имам... Какво светли? Ми с телефона имам... Имам долу финес. Не, то гледай колко много пчели паднаха, погледни. Ти клип ли правиш, бе? Да. Не клипче правя това, кой ще повярва, кой ще повярва, че това нещо, гледай колко мед е капало, гледай. И това продължава да тече този мед. Ами не могат да носят един буркан мед. То тук вътре няма един буркан, вътре има сигурно кила мед има вътре. Ама, Любчо, да не знаеш, че това нещо трябва вътре някъде да има, да се направят пити и вътре да такова да градят. Да, знам. Само едно не ми е ясно. Бяха не избягали. Можеш ли да бръкнеш с нещо и да снимаш? Просто да снимаш, вътре да снимаш. Не, така не мога. Не, камерата няма начин да свети и да снима. Няма ли инка до GSM-а, не е ли с камерка? Ама той може с камера, само че няма как да го накараш да свети и да снима, разбираш ли? Няма такъв... Не може да свети и да снима, той като бръкнеш вътре чисто тъмно, нищо няма се вижда. Няма, аз ги снимах, това сигурно, истински това сигурно е пълно с пити.